Ти си Бойко, давай! Места ще има за всички! На лондонските гробища, давай! Давай, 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 давай! Концесии, кредити, давай! Чуми, муми, шапове там, давай, изби ги и чегъркай ги отсякъде! Отсякъде да ги чегъркаш! Един да ли остане в България? Давай! Толкова е води, газ, мас, давай! Нагоре цените! Хляба скача, тока скача, няма значение, давай мачкай, те ще плащат. Ко стана с тия самолети, тия новите F-16, тия от старото поколение, от пантелия кадеца, купихте ли ги 2 милиарда, да плащат! Още ги да плащат! Тяхната мамица мръсна, това не е народ, бе, давай, бе! Давай, бе! Турско робство имало, нема тука турско робство, бе! Светан Цветанов каза. Имало е турски представители тука, нямало е грязани на зелки, нямало е колени, нямало е бесени. Давай мачка и затрива историята всичко. Тие паметници там на Васил Левски, Христо Ботев, всички да ги махнеш, да знаеш. И от комунизма не са останали тия българска армия там, тие, че са насвобождали Руснаците, да ги махнеш и тях. Давай мачка и давай, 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 бързо. Главният прокурор да гласите ли го, бе? Цацаров, защото са маха. Да нагласите ваш човек там, виж с Пенски, чуйте са там, с Ахмед Доган, самерте са. Да нагласите новия, новият главен прокурор, кой ще е. Да е гарантирано, че няма кой да ва накаже. Давай, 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 мачкай, мачкай, мачкай да има тята майка да има, мачкай! Народ ли е това, това е една сган, не трябва да живее, бе. Човек, дек не си защитава български национални интереси, истории и той, но и не заслужава да живее. Давай, мачкай! Ко стана там от Германия, от Испания, взели да приемаш ти имигранти, тия терористи. Взели да ги мачкаш, да ги приемаш там. Концлагерите направили ги в България. Давай, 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 мачкай, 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 мачкай. Мачкай, нищо не става в този народ, давай. Бойко ти си! Ти си най-великия!